Как да откриваме скрити съобщения на стената, използвайки по приложението, мобилното приложение LOLMe. Естествено, трябва да имаме интернет връзка, инсталирано приложение и е необходимо да го активираме. След неговото стартиране, използваме бутона за визуализация на скритите места и започваме да търсим. Виждаме, че имаме някакво съобщение към съответната картина и на кончето е скрито едно изображение на приложението, на което има рисуван и написан с клавиатурата текст. Този текст и това изображение можем да го снимаме, а можем да го харесваме и съответно да го споделяме на различни места. Но нека да видим дали на мястото няма и друго подобно изображение. Продължавам с търсенето и намирам, че имаме скрито съобщение и тук. Насочвам камерата на телефона към него и визуализирам изображението. Всичко това е много просто и лесно.